Секунда, извинявайте, да дадем думата и на Петър Петров, който беше всъщност, така да се каже, един от хората, които най-активно работиха по изготвянето на самата. Точно така. И след това ще отговорим на другите въпроси, тъй като всъщност това, което се направи, наистина е безпрецедентно. Работиха едновременно и заедно в синхрон и смятам, че резултатът наистина е изключително добър. Както бе обявено, двете парламентарни групи изготвихме едно мотивирано искане, с което обжалваме всички 23 параграфа, които промениха българската конституция. Считаме, че са налице фундаментални нарушения на основния закон, както по отношение на липсата на компетентност на това обикновено Народно събрание да прави такива промени в формата на държавно управление, както по отношение на нарушение на процедурите и сроковете за приемането на предложения, така и във връзка с нарушение на основните принципи, въздигнати от Конституцията, като принципа на правовата държава, принципа на разделение на властите, принципа за независимост на съдебната система и принципа за баланс и взаимно контролиране между трите власти. Всички те са нарушени, всички те са поругани от този законопроект, който бе приет и обнародван съответно преди Коледа. Затова ние сме се постарали на 35 страници, както бе посочено, да оспорим всички тези промени. Това, което ни отличава от искането, внесено от президента, е, че за разлика от него ние оспорваме сърцевината на конституционните промени, именно тези в глава съдебна власт. Считаме, че така както те бяха обявени, че са най-важната част от съществуването на тази сглобка ГЕРБ, ППДБ и ДПС, така също това, което те направиха, което е некомпетентно, некадърно и противоречи на основния закон на страната, следва да бъде оспорено в цялост. Това сме се постарали да направим с искането, което беше изготвено от Възраждане Има такъв народ. Ще го внесем днес в Конституционния съд и се надяваме, тъй като вярваме в Конституционния съд, надяваме се той да отмени всички 23 параграфа на приятия законопроект от 20 декември. Господин Петров, и са аргументите срещу промените в съдебната власт? Промените в съдебната власт всъщност, както обявих преди малко, те не могат да бъдат направени от обикновено Народно събрание. Защото по същество урязването на правомощията на главния прокурор, разделянето на Висшия съдебен съвет, всъщност създаването на нови ръководни органи, промяната на мандатите на ръководителите в съдебната власт и промяната на начина на назначението на тези ръководни фигури в съдебната власт не може да бъде извършено от обикновено Народно събрание. Освен това, то променя и баланса между властите и възможността за взаимен контрол между тях. И не само това, урязването на правомощията на президента, който по Конституция има ролята на балансьор между трите власти, също следва да бъде отбелязано като едно съществено нарушение на Конституцията, така че всичко това ние сме описали подробно и се надяваме да бъде взето предвид.